цялото, нали? Ох, аз го записвам без да искам. Ето, елате, вижте, ето тая точка, тук я фанах на екрана. Виждаш ли я, мамо? Тя трепти ужасно много. Гледайте са. Тя се движи според това, което виждам. Това зум ли е? Да. И тя движи ли се? Да, движи се. Чакай, спри! Виж, това не е нормално поведение на звезда. Да записвам ли? Запиши. Запиши, ама ти... Господи. Мамо, то се мести само. Мамо, виж, аз съм го дала на едно положение. Да. То само, виж. Мамо, то се отдалечава и се маха. Аз съм го оставила в едно положение. Толкова бързо, че ние не го Ти виждаме. ръцете си мърдиш. Студия, Господи, то само се движи. То само се движи. Мамо, аз не мърдам изобщо. Да. Къде е? Малко нагоре се качи. Загубих го. Качи се малко нагоре. Изгуби ли го? Да, не мога да го намеря. Аз не знам. Наистина нямам представа. Добре, сега го давам на такова. Пак малко. Аха, ето го. Да можем да те прегърнем. Мамо, това не го правя аз. В момента не съм дала на зум. То само се става малко. Вашатски тъпо. Става малко и се оголемява отново. Движения. Не знам, аз не мърдам. Гледай, Стояне, ела да видиш как танцува това нещо. елате бързо, бе, хора. адски кръго. Ела, тя не мърда, то танцува. То танцува и става голямо и малко, Мърда човек. изобщо, да, и... Първо беше права линия. Гледай са. По-голям, виж Гледай. как прави. Сега ще стане голямо пак. Аз нищо не виждам. Аз Чакай да го поставим така, че наистина да не мърда някъде. Ма тя не мърда. Е, тук. Я си опри камерата на моята ръка. Просто опри цялата камера на ръката ми. Аз го загубих. Чакай, тя го изгуби сега пак. Ръката ми съм си опряла. Тук вече Намали, не на зум, намали за да го фанеш. опри ръката на камерата на ръката ми. Намерих го. Ето го, ето го. Айде сега. Мърда ли? Чакай. О, не само мърда. Ето, що огромно става. О май гад. Мърда ли, Лина? Стана на кръг. Да, мърда. Ела, да виж, то стана много голямо. То само го прави, вижте, аз не давам на зум. То само става малко и голямо. Да, това е много странно. То се отдалечава и пак. What the fuck? Вижте какво, я хванете друга звезда, да видим дали е такова нещо. Какво не е тук горе звездата? Виж горе. Виж горе звезда. Е, тая отстрани, виждаш ли? Ай там. Лело, звездите с всички Не цветове. правят такива неща. Хора, падна ми кърпата и замръзнах, честно. Бас. Еми не мога да Хвани хвана. ета, може да ти покажа на как? Ето тази звезда тук, виждаш ли? Да, момент. Хвани я нея. Не на балкона, няма да жизите. Не. Чай са, Линка, Хвана ли я? аз съм над главата. Не искам Лина да хвана една звезда друга. Не мога, мама, не се вижда, защото е много мъничка. Не се вижда на камерата, разбираш ли? Не може да не се види. Не се вижда. Някоя друга звезда. Я, елата. Не, сестра ми се опряла. Не мърда. Тя не мърда. Майка му стара, това се Лело, премести. погледни го. Само погледни, Лело. Боже, какво излиза на това екран? Погледни го. Това се е едно. Бабо, виж. Това си е Къде едно. сега? Чакай, че ги загубих. Никога не съм виждала преди. Гледайте са. Аз съм го видяла, това е 12 Аз излизам на балкона, защото Не, виждам. Ела. Линка, само не мърда из главата. Вижи и прими. Сега ще го снимам пак. Аз имам много оптичен зум, чак само да. 12 пъти съм се приближила. Така, тук трябва да бъде. Да, май наистина това е едно. Точка. Какво друго е? Какво става? Не мога да го... Какво е това? Какво е това наистина? Това е блока.
Ето го. Изкараме това. Ето го във въздуха. Сега натискам и О, той им чуш, че идва насам. Да, бе, само нас ще гони. Ти ти върда с ръце и го размазваш, може би това става. Мамо, когато увеличиш на зум, камерата почва да трепери. Но Мале, това да нещо, съсредоточаваме това нещо, то само трепери, разбирате ли? То само става малко и голямо. Ние нищо не правим. Айде дръпнете се сега малко. Махнете се сега. Ето, виж права линия. Това не е размазване. Нищо друго не се размазва. Лина, я сега, ла. Пламене, иди от другата Чичо, страна. виж, тази точка стои статично. Хайде, снимай го малко ти. Сега Чакайте ли затваряте, аз се опитвам. намали Ето, зум. аз ще го наблюдавам. Идете и хванете вечерницата, да видим дали така се върти тя. От другата страна е вече. Тя е много силна. Тази ни точка продължава да се... Дай да ти дам яки. О, това е НЛО. Баба, сериозно ти говоря. Тати. Това е луната. Добре, дай те наметна, моля те. Спри за малко. Нищо не ме наметваш. Спри за малко да те наметна. Ето една обикновена звезда. Дай да те наметна, ще замръзнеш. Тати. Това е обикновена звезда. Тати, ще замръзнеш. Не, снимай ги вече, край. Баща ми ще замръзне. Седи по пот. Хвана ли го преди това? Чака. Може то се измести. Ето, махнахме светкавица, Кани. Махнахме светкавица. Добре. Лина, махни сега да снимаш тя сега. Чакай, ние спокойно. Добре, видяхме, вече странно. Това си е странно нещо. Айде, Лина, махни. Не, мамо, аз Момент. няма да си тръгна обаче. Махам Искам се. Вали да снима